Пореден скандал се завихри около антична Сердика. Този път виновникът е гаражна врата, поставена на източната порта на древния град. Кой и защо реши да модернизира античния комплекс с рулетна штора, провериха Марина Малашева и оператор Георги Найденов. Тази съвременна рулетна врата е най-новата придобивка на реконструиращия се в момента античен комплекс Сердика. На новото съоръжение особено остро реагират от гражданската инициатива Спаси София. Това, което се случва, е тотален абсурд. Продължава бутафорията на Сердика. Рулетна штора, която отива на селски магазин за втора употреба, не е мястото на точно тук на тези останки, които 2000 години стоят. Чуждестранните туристи също са изумени от необичайната гледка. Не мисля, че трябва да стои тук. Това са две различни епохи, две различни култури. Това не е изкуство, това не е стилно. Вратата обаче няма да става част от интериора на архитектурния комплекс. От Министерството на културата обясниха, че штората е поставена временно и с цел охрана. Рулетната врата с охранителна функция ще бъде премахната, когато работата тук приключи. Тук като няма хора и като приключи работа по обекта, се затваря вратата и няма достъп на външни лица. Тъй като няма жива охрана в подлеза, се наложило да се търсят други варианти. Най-добрият се оказал именно гаражната штора. Защото е здраво. Съмнения обаче се прокрадват и за това. Според вас, дали не могат да се прокранат хора от двете страни на штората? От столичната община признават, че културното министерство не е направило най-добрият избор. Затова още днес настояли штората да бъде премахната. При всички случаи е хубаво, когато се избират дори да са временни съоръжения, те да бъдат подходящи за зоната. Изпълнителите на проекта обаче не виждат проблем във временната охранителна преграда. Това не е най-важният проблем нито на обекта, нито на обществото, така че това е съвсем дребно нещо. И трябва да се гордеем с това, което имаме в ядрото, в центъра на София, а не да ни е срам. Оказа се обаче, че това не е единствената охранителна ограда. Има и още, пак времени. За новините на Нова, Марина Малашева.